Добър вечер на 16 октомври. Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Нека да видим основните акценти от деня накратко. В този момент в зала Арена СРЛ гостува най-обичаната и най-често поставена наша оперета Българи от старо време от Асен Карастоянов. Всички билети за постановката бяха предварително закупени от фондация професор доктор Лъчезар Тоцорков и дарени на панагюрската общественост. Поводът е навършващите се днес 74 години от рождението му. Споразумение за сътрудничество подписаха регионалния съвет на КНСБ Пазарджик и кандидатът за трети управленски мандат като кмет на община Панагюрище Никола Белишки. Коалиция БСП за България представи официално своите номинации пред обществеността. Това се случи на официална среща на кандидата за кмет на община Панагюрище от Коалиция БСП за България Станимир Велчев. Детски турнир по шахмат в чест на българските будители ще се проведе в Панагюрище тази събота, 19 октомври от 11 часа. Мястото на провеждане е ресторантът на хотел Кортин. Според синдикатите, злоупотребата с сумарното изчисляване на работното време се превръща в масова практика, при която се удължава работното време на българина без да му се заплаща. Това каза вице-президентът на КНСБ Пламен Нанков. Община Стрелча бе отличена на 16-то издание на Международното туристическо изложение в Смолен «Планините в България. Гостоприемство в 4 сезона». И утре времето ще остане топло за периода, в повечето райони предимно слънчево. На места в низините, в източната половина от страната и по поречието на Дунав, в часовете след полунощ и преди обяд ще има ниска облачност или мъгла. Преобладаващите максимални температури ще са между 21 и 26 градуса, а минималните на повечето места ще са между 7 и 12 градуса. Това беше по-важното от днешния ден, уважаеми дами и господа. Екипът на Панагюрска информационна агенция ви пожелава спокойна вечер.